Беларус спира транзита на руски газ към Европа. Ще има ли нова газова криза? У нас нови скандални разкрития около проверките в енергодружествата. Задава се краят на съкращенията. До година половината от българските работодатели обещават да наемат нови хора. Задържаха пиян шофьор на тролейбус с 2,41 промила алкохол в кръвта. Добър вечер, вие сте с BTV новините точно в 19, аз съм Гена Трайкова. Добър вечер и от мен във вторник, 22 юни, аз съм Веналин Петков. София беше разтърсена от едно от най-грандиозните рок събития, случвали се някога у нас. На националния стадион Васил Левски започна фестивалът, който ще се излъчва по цял свят – София Рокс. В BTV новините ще станем свидетели на музикалното събитие с помощта на Богомил Грозев. Здравей, Боги! Здравей! Днес първият ден, наречен деня на голямата четворка на траш метала, Антракс, Мегадет, Слеер и Металика, вече е в своята разгара. През сцената вече минаха Антракс и Мегадет. Всеки момент се очаква да започне Слеер. И въпреки, че тук на националния стадион се изсипа градушка, това не помрачи настроението на хилядите фенове. Стадиона е доста пълен, разбира се, не до краен предел, но феновете продължават да идват, както виждате и зад мен, тъй като освен Слеер предстои кулминацията на феста за днешния ден. Това е Металика. Повече ще ви разкажем по-късно в емисията. Очаквайте ексклузивни интервюта и повече атмосфера от концертите. Благодаря ти, Боги. Малко по-късно в новините ще те включим отново, за да видим още от атмосферата на рок-фестивала. Газовият спор между Беларус и Русия излезе от границите на двете страни, след като днес президентът на Беларус нареди да бъде спрян транзитът на руски газ за Европа през страната. Министерството на енергетиката на Беларус съобщи, че за сега няма спиране на потока към Европа. Газпром първи наложи ограничения в количествата на суровината за Беларус заради натрупани дългове. От своя страна Минск поиска спиране на доставките на руското синьо гориво през страната, защото Газпром не е платил задълженията си за транзит. От руския енергиен гигант заявиха, че искат да платят, но Беларус ги бави умишлено с документите. Взаимните дългове са приблизително еднакви, по около 200 милиона долара. И ако от двете страни не се споразумеят, от газовата война ще пострадат най-тежко доставките на руски газ за Германия и Полша. Оптимизъм за заетостта у нас. Работодателите спират със съкращенията и започват да наемат работници. Според специално изследване на Агенцията по заетостта през следващата година, половината от работодателите у нас ще наемат на работа до 6 души. 37% няма да съкратят нито един. Междувременно нивото на безработица продължава да спада. Към средата на юни безработните са 9,35% или 347 хиляди души. Така юни се очертава като четвърти пореден месец с ниво на безработицата под 10%. Репортаж по темата на Мария Ванкова. Ако останете без работа, първото, което може да направите, е да се регистрирате в бюрото по труда. Шансът да си намерите нова работа там е голям, поне според данните на националната статистика, които сочат, че това се е случило с 61% от регистрираните безработни в периода 2007-2010 година. Ние даваме инструментите и от тук нататък зависи хората чрез обучението, което им заплаща държавата или Европейския съюз, те да имат шанс на пазара на труда. Това правим и ние. Мисля, че не е малко. Оказва се, в условия на криза в бюрата по труда се регистрират и високо квалифицирани кадри. След регистрацията, те първи си намират работа, тъй като са най-желаните от работодателите. Пак според националната статистика, в момента най-търсеният работник е мъж, на възраст между 30 и 50 години, високо образован. Човек с ум в главата е по-работоспособен, отколкото с мускули. Няма да работим, ще си хващаме богати мъже, които да ни издържат. Въпросът е всичко на връзки в момента в България. Работодателите признават, че приятелския кръг е на първо място сред източниците на работна ръка, а бюрата по труда се нареждат чак на 5-то място. Основно от услугите на Агенция по заетостта се ползват работодателите, които изпитват необходимост да назначат нискоквалифициран персонал.
И все пак, прогнозите поне за до година са успокоителни. Голяма част от работодателите във всички сектори са заявили, че няма да съкращават персонал, а напротив, ще назначават нови хора. За BTV новините Мария Ванкова. Най-засегнати от кризата са хората от така наречената уязвима група. Това са ромите, младите хора до 29 години и тези над 50 годишна възраст. Точно тази група регистрира най-много безработни през последната година. Около 5000 млади семейства са се възползвали от възможността да ползват данъчното облекчение за ипотечните си кредити. Средно всяко семейство е получило обратно по около 360 лева, т.е. по около една средна месечна вноска по ипотечен кредит, показват данните на Националната агенция за приходите. Данъчното облекчение беше въведено за първи път тази година. Продължаваме с аферата в енергото и нови разкрития за това как електроразпределителните компании ЧЕЗ и ЕОН са отклонявали и укривали от държавата огромните си печалби от тока, който ни продават. Пресслужбите на двете компании обявиха гръмко, че са действали със знанието и одобрението на държавата. Скандалът следи Димитър Анестев. ЧЕЗ и ЕОН са уличени от Държавната комисия, че прикриват големите си печалби от тока, който продават, като отклоняват голяма част от приходите си за външни услуги. Част от парите са отивали директно в Германия и Чехия, където са фирмите майки. Държавният регулатор с обявената тези дни проверка призна, че през годините никой не е контролирал тези плащания и затова схемата е действала толкова дълго време. Държавата ще пресече тези практики, като признае на енергодружествата по-малко загуби на ток по мрежата. Че трябва да свалим признатите технологични разходи, тъй като това е източник на допълнителни приходи за тях и те просто имат проблем как да ги харчат. Ние просто ще им помогнем този проблем да го решат по-лесно и то в полза на потребителите. Монополистите се защитиха, че държавата от самото начало е знаела за това им поведение. Дори през ноември 2006 година комисията регулатор е била информирана от тях за какви външни услуги ще харчат пари. Законът за енергетиката и издадените подзаконови нормативни актове не съдържат разпоредби, които да забраняват осъществяването на избрания подход за възлагане на отделни дейности. От комисията обаче са категорични, че въпросните текстове не може да се тълкуват като държавна благословия. В решенията се описват практики, допустими само в изключителни случаи. Те самите признават, че са извършили услуги на цени много по-високи и аз съм ги питал, ние правим непрекъснато срещи и те са много наясно, че не можем ние да признаем за регулаторен мениджмънт разходи, които са сравними с бюджета на комисията. Комисията тепърва ще решава какви глоби и санкции ще наложи на провинилите се енергодружества. За BTV новините Димитър Анестев. И още потребителски теми. Експертите на Националната ветеринарно-медицинска служба търсят млякото в млечни продукти. Стоките, които ще бъдат изследвани, бяха избрани лично от земеделския министър. Мирослав Найденов експериментира с случайно подбрани продукти, предлагани като 100% натурални. За анализ беше пуснато и пилешко месо. Репортаж на Генка Шикерова. Ето тук е прасенце, къде отиват пиленците се нахна. Това е промоция на магазина, много едричко не се вижда. Ето да видим дали не е инжектирано. Инжектирането на пилетата е позволено, но в определени граници. Пробите днес бяха взети покрай акцията за млечните продукти, които не винаги са от мляко. Ето вижте, 100% краве мляко. Значи сега го вземаме и ще отиде с акт за вземане на проби. Колегите от ДВСК ще оформят. Това ще се изследва наистина ли е 100% от мляко. От няколко дни е в сила заповед на НВМС, според която продуктите с растителни мазнини не могат да се наричат млечни. Аз съм купувала от село млеко от крава, с каймак, с различен вкус. Това вече просто не е вкуса на млеко. За изследване днес бяха пратени още кашкавал и сирене. Традиционни продукти, към които потребителят е чувствителен. Аз погледнах, че няма никакви означения от какво е направено. Пише енергийност, пише саламурено, но колко е саламурено не знам. Много взеха да ни лъжат и на нищо не вярваме. Ето тук и масленост има, и водно съдържание има, но не мога да разбера, до вчера това масло беше 1,79 или 1,89. От днес е 2,29. Защо? Не разбирам. Според управителите на големите вериги магазини, цената е основното, което влияе върху избора. Въвеждането на разделение между продуктите от мляко и растителни мазнини е с цел потребителят да бъде и по-информиран. Около 60 предприятия у нас използват растителни мазнини.
Повечето от тях вече са поръчали и подготвили новите етикети. Тези, които още не са, в момента са стопирали продукцията, която е етикетирана по начин, по който би могла да подведе потребителя, и си чакат новите опаковки. Според експертите на ДВСК, продуктите с нови етикети ще излязат на пазара най-рано в края на тази седмица. До тогава ще са ясни и резултатите от анализите на стоките, които бяха взети за изследване днес. За BTV новините, Генк Шикерова. Поевтиняват GSM разговорите в роуминг. С колко ще намалят сметките ни? Отговорът след секунди. Очаквайте още. Арестантът Златко Баретата за здравословните си проблеми и за срещата си с врага Демби в интервю на Миролюба Бенатова. Съмнителна процедура на прием на ученици в Софийската математическа гимназия. Гледайте повече след малко в емисията. От 1 юли падат цените на GSM разговорите в роуминг в целия Евросъюз. Сега изходящо обаждане струва 1 лев и 10 стотинки. От юли ще бъде 92 стотинки с ДДС. Тарифата за изпращане на СМС се запазва. И трите мобилни оператора Viva.com, MTEL и Global намаляват цените, за да се вместят в новите тарифи, съобщава БТА. Неправителствената организация Активни потребители съветва да внимаваме с преноса на данни в роуминг. Ако пътуваме в Европа, а мобилният ни телефон е с вграден GPS, той може автоматично да сваля от интернет карти на градовете, в които се намираме, без дори да разберем и сметката ни да набъбне с стотици левове. Не трябва да се използват автоматични настройки за мрежи, когато се пътува в район близо до границата, защото телефонът автоматично може да се превключи на чужд оператор и разговорите да станат скъпи. Кантарите за тирове по границите се манипулират и не мерят коректно, твърдят превозвачи. Една такава история от граничния пункт Калотина разказват Стоян Георгиев и операторът Станислав Ангелов. Бойко Младенов и Станислав Пешев имат транспортна фирма с няколко тира. Предприемачите се свързаха с нас и заявиха, че шофьорите им са изнудвани на българските граници от служителите, които мерят камионите. Те просто си търсят конфликт, за да могат да вземат пари. Това нещо не е един път и два пъти, това е постоянно. При поредния такъв случай, хладилен камион на фирмата на Пешев, натоварен с ябълки от Италия, е забавен повече от 6 часа на КПП Калотина. Защото при измерване от кантара на агенция Митници показва 1 тон претоварване. Според превозвача, камионът е минал 4 чужди граници, без да има подобен проблем. 680 лева ти е глобата. Ти казва танка? Да, викам, това са много пари, човек, викам, колко тома викаме това претоварване, за какво става въпрос, изобщо какви сте 680 лева. А вика, казвам ти го, вика сега сериозно. Значи още Ченге ни прави нарушението, други идва, нещо си ме търсил, нещо има проблем, да оправяме нещата. Около 4 без 5 някъде ми се тропна на вратата. Вика, искал си да говори с мен, вика, ми не съм, аз не ги познавам, как да говоря с вас. Така, вика, като те гледам, вика, мога да пусне, вика, и по-леката процедура, вика, да оправим, вика, така отстрани на кантара, да нагласим, вика, нещата. Викам, колко да ги нагласим, вика, 181 лев. Отиваме до кантара на Калотина заедно с предприемачите и ще заснемем с скрита камера това, което се случва. Служителите отказват да пуснат камиона на същия кантар с мотива, че подстъпите към кантара са асфалтирани. Че това вашия кантар специално манипулира 320 кг. Не, в момента не работи кантара. В момента кантара показва 30 кг. С очите си виждаме как дисплея на кантара показва 300 кг, без на него да има каквото и да било. Служителите на агенция Митници отказват да качат камиона на същото съоръжение и предлагат мерене на друг кантар. Но резултатите от меренето са повече от нелогични. Това е просто математика. Значи този кантар е най-обикновената математика. Имаш 39 тона тотал, събираш отделните оси и изведнъж още те показва за 1 тон повече от това, което е на тотала. Значи след като е коректен кантар за осите, трябва това, което се събере по осите, да бъде равно на това, което е на тотала. Тежестта върху всички оси трябва ли да е равна на общото тегло? Не е задължително. Не е задължително. Колкото е абсурдно да изглежда. Вие видяхте, той показваше 300 кг разлика без да работи. Да, а втория показваше само 100 кг разлика. Значи на по-коректния кантар хванахме 1 тон разлика. Новия кантар, другия ще е страшно. Не случайно го скриха този кантар. А нормално ли кантар да показва 300 кг без да него да има нищо? Сега за конкретния случай, това, което ми казаха колегите, вие като сте се качвали горе, пак ви казвам, там имаше ремонт. Кантарите с преди 2 седмици са минали тариране. Държавната комисия там по метрология, тя е сертифицирала кантара, одобрене. Освен за килограмите, превозвачите се чудят защо камионът им е премерен в 3 часа, а глобата е издадена след повече от 6 часа.
И това е корупция в нашата държава. Колкото и да търсиме на дълбокото, тя започва от най-плиткото. За BTV новините, Стоян Георгиев. Полицията в Пазарджик задържа пиян шофьор на тролейбус. Той превозвал пътници с 2,41 промила алкохол в кръвта си. Преди да бъде арестуван, 41-годишният шофьор успял да изпълни няколко курса за късмет без инциденти. Тролейбусната фирма съобщи, че той ще бъде уволнен. Антимафиоти разбиха нелегална онлайн книжарница. Служителите на ГДБОП са задържали група, която е разпространявала сканирани копия на книги, учебници и речници. В нея членували 6 души. По данни на разследващите на сайта chitanka.info са качвани по 600 нови заглавия месечно. Според полицията, групата е действала от 2 години и е ощетила българската култура и книгоиздателите с милиони левове, предоставяйки безплатен достъп до книгите. Антимафиотите са открили един от сървърите на виртуалната библиотека на покрив на обществена сграда в София. Компютърът бил замаскиран в кутия сред друга апаратура. Друг сървър пък бил скрит в печатница. До акцията се стигнало след сигнал на Асоциацията Българска книга, Съюза на преводачите в България и издателски къщи. В блоговете акцията веднага получи шеговитото название «Читателите». Красимир Маринов, големият Маргин, окончателно излиза от ареста. Софийският апелативен съд потвърди решението на предната инстанция, че Маринов ще се прибере под домашен арест, за да се лекува. Съдът записа, че има достатъчно доказателства, че големият Маргин е ръководил организирана престъпна група, разпространяваща наркотици. Заради изостряне на дисковата херния на Маринов обаче се налага той да бъде опериран и затова трябва да бъде пуснат от ареста. Съдът отхвърли искането на прокуратурата за нова експертиза, като заяви, че досегашната е направена от 7 експерти и е използвана най-модерна техника, за да се елиминира съмнението, че Маринов симулира. В съдебната зала стана ясно още, че срещу част от групата на големия Маргин наказателното производство е прекратено. Така обвинаемите, които бяха повече от 20, вече са 13. Простреляният в неделя бизнесмен Юрий Галев има здравни осигуровки, твърди бившата му съпруга. Тя изпрати до BTV копие от справка от НАП. Вчера от Пирогов заявиха, че Галев не е внасял здравни вноски. В документа, изпратени от Елизабет Михайлова, няма име. Справката е за човек, който през последните месеци осигурява на 130 и 210 лева. Според справката от декември до април, собственикът на футболен клуб Галев трябва да е внесъл 77 лева и 60 стотинки осигуровки. Проверка на BTV в НОИ показа, че към 20 юни здравноосигурителният статус на Юрий Светославов Галев е прекъснати здравноосигурителни права, тъй като не е плащал вноски почти през цялото време от 2000-та до 2005 година. Подсъдимият за контрол над наркоразпространението Златомир Иванов Баретата обвини в интервю за BTV прокуратурата, че пречи на адекватното му лечение. Иванов лежи под конвой в частна болница в София след операция. Вижте интервюто на Мирлюба Банатова с подсъдимия, засечен от екипа ни в ресторанта на лечебното заведение. По-ужасен край, колкото ужас без край. Това не е нормално. Днеска правя 502 дни. Златомир Иванов Баретата, обвинен, че като лидер на организирана престъпна група е контролирал наркоразпространението в страната, от което печелил по 200 000 лева на седмица, днес е в болница след трета операция. Скоро предстои арестанта да бъде върнат в затвора, което според самия него би нарушило правата му. Аз си спомням, може би ти си спомняш интервюто на Кокинов, който каза, че така е хидно, че си имал проблем с долната част на тялото. Някои други колеги твои писаха как съм се напикавал, хора с памперс и почнаха и той се разболя. Сега го казвам това, защото вече виждам, че просто ситуация става абсурдна. На мен не беше отказано всякаква информация за моето здравословно състояние, как трябва да се лекувам след оперативно. И след като бях препратен на тези чисто медицински въпроси и да ми бъде отговорено от правния отдел, всъщност юристите да ми отговорят на този въпрос, реших, че от начина, по който се работи срещу мен целенасочено, аз просто почвам съмнявам, че прокуратурата иска да ме убие. Посочените от обвинението като най-приближени до Баретата, сред които и Антон Мамата, са в неизвестност. Добре, те продължават да твърдят, че пак движат си нещата, като съм задържан, което е абсурдно. Логиката, що ме навън, значи той продължава да работи, да прави престъпление. Защо само за управление личности разсъждаваме така? Добре, аз съм съученик, примерно, с сегашния шеф на БОП, Страни Флоров. Съученици сме. Мой човек ли е той? Аз ли съм негов човек? Ето така задавам въпроса. Той беше дълго години шеф на наркотиците. Ме спряга, те зеди какъв си. По пътя на логика, така ако разсъждаваме, аз по принцип нямам възможност да защитя.
Кой казва кои са лошите неща? В случая наказателния кодекс и се приема, че ти си организатор на организирана престъпна група, която се занимава с разпространение на... Ама всъщност аз имам, че основателно витен акт е Центъра за изследване на демокрация. Димитър Вучев Демби е сред основните свидетели срещу Баретата, като го обвинява и за убийството на Антон Милтенов Клюна. Според обвинението, Демби и Баретата са били в конкуренция. В момента Демби не е в ареста. Демби те нарича убиец. Да, убивам животни. А той откъде го знае? Откъде го знае? Всъщност, близък ли не е бил? Защото излиза, че той не ми е близък, а пък знае всичко какво става около мен. Убиец ли? Не. Но, това пак ще го изтълкуват много хора различно. Мога да убия човек, ако заплаща семейството ми и мен. За BTV новините Миролюба Бенатова. Гледайте цялото интервю с Златомир Иванов Баретата на сайта на BTV. Новините от чужбина започват с информация за терористичен акт в Истанбул. При бомбения атентат загинаха най-малко 5, сред които и 17-годишно момиче. Експлозията стана в квартал на Европейския бряг на Истанбул при преминаването на автобус с военнослужещи. За сега никой не е поел отговорност за атентата. Бунтовниците от Кюрдската работническа партия заплашиха, че през почивните дни ще атакуват всички градове в Турция. Броят на жертвите при етническите сблъсъци в Южен Киргизстан достигна 214. Медицинска помощ до сега са потърсили над 2000 пострадали. Много от тях са в тежко състояние. Според властите обаче обстановката постепенно се нормализира. Бомбеният терорист от Ню Йорк се призна за виновен. Файсал Шахзад, който на 1 май се опита да извърши атентат на Таймс Скуер, призна вината си по всички 10 точки на обвинението, включително за опит за използване на оръжие за масово унищожение и опит за извършване на международен терористичен акт. Той обаче обяви, че ако американците не се изтеглят от Афганистан, Ирак и Сомалия, ислямистите ще атакуват Съединените щати. Лятото на много места по света започна с поройни дъждове и наводнения. Броят на жертвите в Южен Китай достигна 200 души. Десетки загинаха и в Бразилия. Стихията отне и 2 човешки живота в съседна Румъния. Най-тежка е ситуацията в района на град Клуш в северозападната част на страната. Проливните дъждове предизвикаха внезапни наводнения по селата. 18-годишен младеж е загинал, след като колата му била отнесена от придошлите води, а възрастна жена се е удавила в наводнената си градина. Видяхме как водата заля всичко изведнъж. Въобще не бяхме подготвени. Водата придойде внезапно. Това е огромна беда. Не съм виждал такова нещо през живота си. Много по-тежка е равносметката за 10 дни непрекъснати дъждове в южните китайски провинции. Според официалната информация, загиналите са 199 души, а още 123 се смята за безследно изчезнали. Над 70 000 домакинства са принудени да напуснат домовете си. Други 100 000 души бяха евакуирани в бедните северозападни райони на Бразилия. Тропическите дъждове взеха 39 жертви, но равносметката може да се окаже трагична, тъй като според губернатора на щата Алагоеш, безследно изчезнали са над 1000 души. Съкращенията в японски завод доведоха до необичайно престъпление. Разгневен мъж прегази 11 души с колата си. Той е влетял с автомобила си на територията на завод на една от японските автомобилни корпорации в Хирошима и започнал да гази служителите. Един човек е загинал на място, 10 са ранени. 2 от тях са в тежко състояние. 42-годишният нападател избягал, но бил арестуван час по-късно. Той признал, че е работил в същия завод, но бил уволнен преди 2 месеца. Арестуваният е заявил, че ненавижда тази компания. Американска учителка беше заснета как бие ученик. Освен нея ще бъдат наказани и 3 нейни колеги, които са се опитали да прикрият побоя. Видеото е заснето в училище в Хюстън, щата Тексас, от съученик на пострадалото момче. С викове и плесници учителката се нахвърля върху 13-годишния Исайя Джонсън. Всички виждате бруталния побой над момчето, но по-фрапиращото е, че ръководството на училището се е опитало да скрие това. Всички са знаели, но никой не е направил нищо. Общо 4 преподаватели и служители в училището са подведени под отговорност. Обществото е потресено не толкова от побоя, колкото от факта, че училището е прикривало подобна жестокост. Провинилата се учителка ще бъде уволнена, но разследващите органи искат да изяснят всички причини и обстоятелства, довели до инцидента. И още за качеството на образованието, но от нашата страна. След минути подробности за студентския протест срещу намаления бюджет за висше образование. И още.
Ще се опитат ли управляващите да контролират мненията ни в интернет по време на избори? Ще има ли пазаруващи за всички молове и с какво огромните търговски центрове привличат клиентите? Гледайте в BTV новините. В BTV новините получихме сигнали от родители за манипулиране на оценките от приемния изпит след 4-ти клас в Софийската математическа гимназия. Мариана Векилска провери как са били оценявани и класирани децата. Първоначално на сайта на училището излезли едни резултати. После в списъка с класирането точките на някои ученици били чувствително завишени. Така те попадат в квотата на приетите. На 14 деца, които не биха били приети, са манипулирани резултатите, като са завишени оценките за последните две задачи, които са обяснителни, а на някои деца даже са им завишени и оценки от тестовите задачи. Най-фрапиращия случай е от 14 точки са качени на 32 точки. Директорката на училището обяснява ситуацията с техническа грешка и признава, че са извикали ученик, за да качи резултатите на сайта на училището. Колежката му даде информацията на флашката. Оттам нататък тя, понеже си е писала, оставила си е поправените, сгрешените там файлове, отгоре е писала другите, оттам са насложили едно върху друго. Това според нас не може да стане, защото грешката е много особена на деца, които са с различен начален брой точки от 14, 25, 31. Всички завършват накрая с 32 точки. Това не е първият случай на проблеми при приема на четвъртокласници в СМГ. Точно преди 4 години, след наше разследване, тогавашният директор на елитното училище Владимир Ненчев беше отстранен от длъжност. Той изискваше част от приетите с изпит четвъртокласници да правят дарение на училището от по 2000 лева. 4 години по-късно родителите отново имат повод за съмнение. Столичният инспекторат проверява спорните изпитни работи. Самата изпитна процедура обаче е вътрешна и оставя въпроси. За BTV новините, Мариана Векилска. И докато изпитната процедура не стане прозрачна, десетки деца ще живеят с мисълта, че са извънредни. Студенти от 3-те национални академии по изкуства протестираха заради намалените бюджети на висшите им училища и срещу по-високите такси, които ще плащат през следващата година. Студентите извадиха стативите, засвириха и затанцуваха. Така възпитаниците на Националната художествена академия, Националната музикална академия и НАТФИЗ изразиха своя протест срещу намалените бюджети. Ръководството на НАТФИЗ вече набелязало мерки. Заради по-малкото пари, учебната година ще бъде намалена през зимните месеци. Няма да учим близо 3 месеца. Защо? Защото не ни достигат парите от бюджета. Те няма да стигнат нито за ток, нито за парно в зимата. Ще имаме режим на водата в общежитието и няма да може да направим дипломния си спектакъл. В Музикалната академия студентите ще плащат по-високи такси от есента – по 724 лева на семестър. Протестираме срещу това, че е намалена издръжката на един студент от прието е решението май месец, а всъщност нашите такси се увеличават, което е противозаконно. Ако е възможно да се върнат старите такси. В Националната художествена академия таксите остават същите, но заради по-малкото пари студентите ще трябва да плащат консумативите и дори хонорар на моделите. Аз съм специалност текстил и в нашата специалност е необходимо да се закупуват много различни консумативи, без които не можем да работим. И без това базата ни е ограничена и ако спрат средствата за тези материали, самата база ще бъде почти затворена. Младежите настояват таксите им за обучение да останат непроменени и трите академии да получат целия одобрен размер бюджетни средства. Своите искания и протестна подписка ще внесат утре в парламента. За BTV новините, Кристина Баксанова. Информации за евентуално ограничаване на мненията в интернет по време на изборните кампании предизвикаха реакцията на администратори на сайтове, блогъри и потребители. Марина Цекова провери дали в парламента се подготвят текстове, които ограничават свободното изразяване в интернет. Страх от контрол върху мненията в интернет по време на избори отприщи реакции в мрежата. Във Фейсбук бързо набъбна групата срещу евентуалните намерения на управляващите да наложат цензура. В най-популярната социална мрежа има страница с надпис: "Ако вярвате в демокрацията и свободата, можете да ни подкрепите." Реакциите са заради предполагаеми промени в наказателния кодекс, които да налагат наказания за мнения и ругатни срещу политици и партии. Добри Божилов е популярен блогър, кандидатирал се и за евродепутат, т.е. бил е от двете страни на барикадата. Политиците не обичат контрола.
По принцип те не обичат да бъдат контролирани, обичат да правят нещата на тъмно. И интернет им е така според мен най-новия и най-дразнещия трън в окото, защото там най-трудно може да се въведе някакъв контрол и хората се чувстват най-свободни и най-защитени да говорят истината. Тези, които са постоянно в мрежата, знаят, че не е нужна външна намеса, за да има относителен ред в интернет сайтовете. Естествено, че в интернет има много простоти, да ги кажем, псовни, обиди, но тях никой не ги гледа вече. Това, че някой тръгва да ползва тази анонимност, която има за да хули или за да оплюва нещо, практически не вреди на останалите. От ГЕРБ обясниха, че намеренията им не са да цензурират мненията в интернет, а да се напишат правила в изборния кодекс за работата на електронните медии, агенциите, електронните вестници и интернет телевизиите по време на кампания. Текстовете ще се отнасят само за отразяването на изборните прояви и за правото на отговор, но не и за мнения в сайтове и социални мрежи. Не, категорично не. И за момента сме си представили и не сме искали да ограничим по някакъв начин правата на българските граждани да пишат свободно и във Фейсбук, и в своите блогове. Категорично за такова нещо не е ставало въпрос. За BTV новините, Марина Цекова. Модерните технологии започнаха да навлизат и в БДЖ. От днес железопътната компания започна да продава билети за влаковете по интернет. Въпреки бума на моловете от последните години и въпреки кризата, оказва се, че в България има място за още мегатърговски центрове. Ще има ли обаче клиенти за тях, провери Рада Домощиева. Цели търговски паркове, ритейл центрове като търговски градове предстои да отворят врати в България. Големите центрове имат голямо бъдеще. През последните 4 години, откакто открихме първия търговски център, моловете имат голямо развитие. Всяка година се откриват нови центрове, хората все повече привикват да пазаруват в тях. Ясно е в момента, че има криза и приходите намаляват, но хората се нагаждат към промените. Коридорите на моловете обаче изглеждат пусти. И дори за чужденците появата на мол след мол изглежда странно. Да, едно чудо. Аз така си мисля, защото тази година на Цариградско, не знам защо така. Криза и ето България, в София. Един, друг, втори, трети. Редовно ли идвате в моловете? Не, обикновено само като е ваше времето. Предпочитаме детски площадки. Има си постоянни клиенти, но се усеща кризата в момента. Усеща се, че някакси, даже и те така не са склонни на покупки, както преди са били. В България наемите за магазини в луксозен мол са много по-ниски, отколкото ще плати една световна марка в Париж, например. Въпреки това обаче много от фирмите, наели помещения в моловете във Варна и Стара Загора, затварят врати. Според прогнозите на икономистите, много от скъпите марки ще се наложи да напуснат страната, просто защото не могат да издържат на конкуренцията. Затова се очаква търговските градове да запълнят нишата. При тях инвестициите за строителство на метални халета са много по-малки. Наемите на земеделски земи в покрайнините също. Нова тенденция е да се използват и модерни зелени технологии, които също спестяват средства. За BTV новините, Рада Домощиева. По време на криза всеки от нас трябва да събуди своята креативност, да бъде гъвкав и пълен с идеи. Това съветват световните специалисти по креативност и маркетинг. Англичанинът Анди Грин гостува в София за Дните на креативността, които започват от днес. Всеки ден наблюдаваме интересни и креативни идеи, които са използвани в рекламни кампании и мултимедийни продукти. За тях стоят екипи от специалисти, които превръщат хрумванията си в доходоносен бизнес. За да бъдем креативни, първо трябва да се освободим от стандартния си начин на мислене. Препоръчвам да бъдем по-гъвкави, да се адаптираме по-бързо, за да откриваме по-лесно и по-бързо новите възможности около нас. В този бързо променящ се свят можем да разчитаме само на себе си. И колкото сме по-силни, но не с мускули, а с умението да се адаптираме бързо към новото, ще можем да оцелеем и да постигнем успех в професията и живота си. Дните на креативността в София ще продължат до 24 юни, а повече информация за събитията можете да откриете в уебсайта becreative.bg. За BTV новините, Борислав Лазаров. BTV новините продължават. След секунди преко включване от националния стадион Васил Левски. Останете с нас. И вижте 60 пиана по улиците на Ню Йорк. Става ли с тях по-приятен градският шум? Мексико и Уругвай – първите осмина финалисти на Мондиал 2010. Подробностите в спортните новини.
Сега отново ще се върнем към мястото, което тази вечер разтърсва София. Вече няколко часа тече грандиозният рок-фестивал София Рокс, който събра на една сцена едни от най-големите имена в света на метала. За всеобща изненада, улиците и булевардите около отцепения район на националния стадион Васил Левски не се наводниха от автомобили. Към 18 часа и 30 минути нямаше задръствания дори около невралгични точки като Цариградско шосе и пътните артерии около Софийския университет. Това, че в центъра на София няма море от автомобили, не означава, че няма море от хора. Сега отново към националния стадион Васил Левски. Богомил Грозев, Боги, какво се случва в последните минути около теб? Започна третата банда от голямата четворка на траш метала Slayer. Може би чувате и в момента силната музика от стадиона. Въпреки това тук има много хиляди фенове и такива вътре в стадиона. Той не е пълен до краен предел, но продължават да идват все още фенове, както може би виждате зад мен, тъй като предстои голямата кулминация. Около 21 часа на сцената ще излезат хедлайнерите от Металика. Тук настроението е наистина много приповдигнато, въпреки изсипалия се град на стадиона и сега в момента е доста мрачно, започнаха да капат капки, но не е ясно дали ще има силен дъжд по време на концертите. Предлагам ви сега да видите каква беше обстановката на първите концерти и как се чувстваха феновете на феста. Преди 20 години повече слушах такава музика, обаче някакъв мечтите беше. Не съм си го представил никога. От друга страна да, защото пък време беше и това да се случи в края на краищата. В момента ние сме във върхова форма с групата, така че мисля, че днес ще бъде наистина велико шоу. А и днес е специален ден, защото имаме голямата четворка. Това шоу ще се излъчва по цял свят в кината и мисля, че това е много важен ден, както за България, така и за нас. Фактът, че хората по цял свят ще могат да ни видят, е наистина готин. Всеки може да се чувства горд, че е част от това. Мисля, че това събитие е чудесно. Винаги съм се надявал да се случи. С Дей сме си говорили през годините, че един ден ще дойде момент, в който ще започнат да се случват наистина големи неща, и то не само за Мегадет, но и за нашите фенове. И въпреки, че шоуто тази вечер ще бъде реално пред целия свят, то е шоу за България, което останалият свят ще може да гледа. За Металика сме дошли основно, определено. За първ път ще ги гледаме ние специално, другите пъти не можахме. Като всеки човек предполагам, че това е една от първите групи, с които съм започнала. Била съм на 8, когато за първ път чух първи албум. Чичо ми ги пусна и